Тази сряда, 23 юли, мъжът, за когото мислиш, гори от страст към теб. Чувствата му са силни и мечтае за съвместно бъдеще, но нещо го спира да направи следващата крачка. За да се настроиш на енергията на това таро четене, натисни сърчицето, за да стане червено. Скръсти пръсти и остани тук и ще ти разкажа какво го задържа и ще ти кажа точното му име, за да се убедиш сама. Картите показват, че този мъж е обвързан с ангажименти, които не е избирал. До него има човек, може би жена, която го държи в капан, използвайки манипулации или дори скрити методи на натиск. Чувствам, че знаеш за кого става въпрос. Ако разбираш за какво говоря, натисни плюса отдясно и напиши в коментарите думата «Искри». Но знай, този мъж се бори за своята свобода, за да бъде с теб, защото само ти си неговата истинска любов. Ти си неговата сродна душа и Вселената се стреми да ви събере. Кармата е реална и той вярва, че сте създадени един за друг. Подкрепи неговата енергия. Натисни бутона «Сподели» в WhatsApp, отвори втория контакт в списъка и благодари на този човек за всичко, което Вселената прави за теб. Още в сряда, 23 юли, той ще се свърже с теб с важни новини. Сега си готова да разбереш кой е той. Ако искрено си изпълнила всички стъпки, ще ти кажа точното му име и зодиакалния знак. Посети линка в профила ми, за да получиш гарантиран отговор. Това е същият мъж, за когото мислеше. И знаеш ли какво? Виждам, че скоро ще бъдете заедно и наистина щастливи. Не вярваш? Убеди се сама. Разгледай линка в профила и получи отговори на своите въпроси безплатно.